Малките бебчета точно в часа, в който са родени. Тия са големи на около 1 час. Бебоците, мамата е изморена. Има още бебоци в нея. Едно. Обаче ще изчакаме да го роди. До тук са 5. Поне още едно има. Но вече няма селички. Вика, малко се почина. Имахме инцидент с едната плацента. Утреница може да питаш доктора. Дали плацентата е можела сама да излезе. Кажи му какъв проблем имахме. Ние издърпахме плацента много грубо. Ами ние ще. Добре, ти издърпа. Аз помагах. Държах майката. Ето тук съм я завила, защото беше мокричка, подсушихме я. Абе, ти уличните котки как раждат бе, седят в мокрото, нали? Как раждат бе и пак се оправят? Това майката е голяма работа. Голяма работа, ей. Лавчо, Лавчо, Лавчо. Лавчо, тук имаме бебоци, Лавчо. Малчо вика кала. Малчо. Миличката сили няма. Изяде 3 плаценти. Надявам се да е окей. Нищо няма. Сега иска да поспинка. Аз коментирам парацетамол. И ето, добре дошли на белия свят. На мехауи, тофифи, тахини и пахини. Мехауи, тофифи, тахини и пахини. Така се казват. Шестото как ще го кръстим? Шестото как ще го кръстим? Ахини. Тази тук. Още малко яхарнини. Доги, как ще кръстим мами шестото? Джалеби. Джалеби? Джалеби е добре. Джалеби ме кефи. Да, джалеби индийското сладко. Да, джалеби. Като джалеби беби. Доги. Шестото ще е джалеби. We're giving up on the rhymes. Доги. Добре, значи шестото си има име. Още преди да излезе, това е прецедент. Ние до сега не сме кръщавали бебе преди да излезе, освен на това. Тахини. И то се роди абсолютно отговарящо на името си. Тахини. Да, жълтичко. Пахини очаквам да е дебеличко. Ще бъде дебеличко. Доги, още видите малките бе. Ой, виж. Чакай да ги снимам, много са сладки. Между Те другото, трябва да бъдат снимани. майката да ти Добре, притеснява. да. Тя пък се притисна. Ето ма, тя заспа. Край. Спа, будна е. Будна, Ги зяпа право в камерата, ако не си видяла. Те път търсят мляко на грешното място. Човека, майката не се държи нормално. Тя е мънна изморена. за спа. Ще знаем дали се държи нормално, ако един ден, например, аз след родим 5 бебета за 2 часа. В Еврония почваш да ме дразниш. Ето ме също. Ти не виждаш ли, че не се държи добре? Ще слушаш това, което ти говоря. Нали, Доги? Махни си голямата глава, бе. Каза да оставим сега, случайно тя ще се го изкара другото. Виж, тя не реагира, бе, не реагира, бе. Това чак толкова да не реагира. Поне трябваше 2 езика да им тегли. Тя вече ги измила. Абе, престани да ми репликираш, бе, човеко. Измила ги е. Той е ясно, че ги е измила, но аз такова държание не съм виждала от майка, която току-що се е родила бебетата. Я да видим тук. Това
Това е първият ми път, дето сме виждали колко ражда 6. Казах да не репликираш. Не са 6-5 са. Ето това петнисто се роди първо. Това е меха. А Левчо, какво има бе? Какво има бе, Левчо? Какво има бе, Левчо? Кажи любов му, какво има? Мочунката, мочунката. Борба. Скъпи, всички са наред, без стои. Той безуспешно търси цомба. Айде ти тук. Да видим, ще намери ли? Да видим, сега ще намери ли. Молчо бейби, това са най-неориентираните малки котенца, които съм виждала. Освен Меха. Меха добре се ориентира. Ето го. А той само не знам какво търси там. Той жълтичкото се ориентира добре, другото жълтичко добре. Лапче. Ница, само да ти кажа, че е добре да сме снабдени с бебешко мляко. Да, ще отида след малко. Пише, че е нормално да спи след като роди. И е нормално и да спи едно след друго, като ги ражда. Ето това е краличката Милка. Плача. И пише да не оставяме други животни пред тях за 2 дена поне. Не трябва да има миризма на други животни. Айде бе, ние имаме тук 20 вече животни. Това знаеш колко работа трябва и не трябва? Виж, пише, че след като роди, тя вече е изморена и се спи, защото иска много сила се роди и че спи след това. Пише тук, че е нормално и едно след друго, като ги ражда да спи. Ражда едното, поспи, кога ражда второто. Извират всекъде човек. Добре. Щом като е нормално, отиваме всички да спим. Между другото и аз бих поспала малко. И аз повярвам. Хайде тогава.